Здравей! Знаеш ли, че в Кредисимо можеш да получаваш заявените от теб пари моментално по номера на твоята дебитна или кредитна карта? Вече можеш да заявиш и получиш заем бързо, сигурно и изцяло онлайн, в няколко лесни стъпки. В процеса на заявяване на нов заем избери превод по дебитна кредитна карта и добави карта. Въведи данните на картата си и продължи. След одобрение на заявката и подписване с СМС, парите са директно в твоята карта, а твоите данни са все така защитени с криптиране. Можеш да запазиш въведената от теб информация за карта в профила ти, за да я използваш отново при подаване на следващо заявление. Тази иновативна система за плащания позволява незабавен превод на средства директно по номера на всяка дебитна кредитна карта Visa или MasterCard, издадена на твое име от българска финансова институция, която поддържа услугата. Преводите могат да бъдат осъществявани изключително бързо, до 30 минути, 7 дни в седмицата в рамките на работното ни време. Удобството, бързината и качественото преживяване на клиентите ни винаги са били приоритет в развитието за нас. Сега вече знаеш, че новата ни услуга гарантира бързо и безконтактно получаване на желаната от теб сума по твоята дебитна или кредитна карта. Така можеш да се чувстваш още по-сигурен.